Здравейте и добре дошли в канала на Mental Fit Психология. Днес ще разгледаме темата «Защо жените харесват лоши момчета?». Ако това съдържание ви допада, абонирайте се, за да не пропускате нови видеа. Нека започваме! Случва се жената да бъде привлечена само от емоционално студени и пренебрежителни мъже или така наречените лоши момчета. Жената се научава какво е любовта в детството. Ако контактът на родителите с момичето е бил студен и слаб, тогава в последствие жената ще бъде привлечена от същия тип хора. За нея други сценарии за връзка ще изглеждат скучни, именно защото просто не са и познати. Момиче, което е било потиснато в детството, има този вътрешен подтик да разкрие бунтарската си страна, което вероятно никога не е правила в тийнейджърските си години. Следователно, срещата с лошо момче разгаря този заловен огън, който всъщност никога не е имал шанс да гори в предишните години. Ако жена е преживяла някаква форма на травма и някаква болка в миналото си или има история на тревожно внимание, то е много по-вероятно да среща с такъв тип мъже с надеждата, че може по някакъв начин той да я оправи и да се почувства добре по някакъв начин, за да поправи тази емоционална рана от миналото си. Но, за съжаление, връзките всъщност не работят по този начин. Емоционално, зависимата жена никога не вижда това и продължава да преследва лошите момчета. Жените, които избират лоши момчета, са склонни да дават приоритет на краткосрочното физическо привличане пред дългосрочната емоционална подкрепа. Те също така избягват да имат трудности и да се доверят на партньора, особено при по-голяма емоционална интимност. Същевременно, лошите момчета излъчват хиперсексуални вибрации, излъчват повече тестостерон, имат онази силна изгаряща страст да се наслаждават на живота и това е нещото, което наистина привлича жените. Самочувствието е голямо вълнение за жените. Това е нещо, което те искат да видят да струи от всяко пристанище, наречено лошо момче. Те имат най-голямо самочувствие заради начина на живот и всичко от избора им на превозно средство, което обикновено не е ефтино, до това как се обличат, как миришат, защото винаги имат невероятно добре миришещи парфюми. А също и избора им на храна. Без значение какво прави един мъж лошо момче, в ежедневието си той винаги привлича погледи и излъчва предположение, че е наредил живота си или поне следва пътя на правене на това, което обича. Следва целите и мечтите си, а когато преследва жена, той просто знае как да я накара да се почувства специална, защото отделя време, живее в настоящия момент и това е нещото, за което жените наистина жадуват от момичета. Тук овулацията поема роля. Когато жената е в най-фертилния си прозорец от менструалния си календар, мозъкът й търси най-добрата фигура на баща за нейните деца. И в този момент тук мъжете, които се смятат за най-добрите кандидати, най-добрите претенденти за добра порода в запаса, са тези, които изглеждат добре, леко бунтовни и имат това изкуство на харизма и чар, което се случва да бъде лошо момче. Така че технически дамите харесват лоши момчета само в определен момент от месеца, в който се освобождава тяхното вътрешно лошо момиче. В този период жената търсачи силни усещания и приключения, а именно лошите момчета са тези, които искат да извлекат максимума от живота и жените харесват това отношение в един мъж. То показва, че мъжът е забавен и се наслаждава на живота, което го превръща в партньор за възстановяване. Но връзките за възстановяване всъщност не са нищо полезно. За съжаление, никой, който излиза от връзка, не иска да бъде сам, понеже все още носи много болка от негодувание и вместо да се излекува емоционално и да приеме това време да бъде сам, за да разбере кой е и да израсне отново като необвързан човек, той скача направо във връзка и по-често жените скачат в отскок с лоши момчета, защото сега лошото момче е най-добрият кандидат за отскок. Връзката с лошото момче е точно както пише на етикета «Лошо е за вас, ако се приема в големи дози». И ако една жена току-що е излезнала от скучна светска и леко потисната, манипулативна, насилствена връзка, тя е много по-вероятно да се хване с лошо момче, за да почувства отново искрата на страстта, която ще я насърчи да излезе от черупката си. Това е нейният начин да вдигне среден пръст на нейният бивш партньор и на света и да каже «Вижте ме, в момента се справям страхотно, излизайки с този човек». Те желаят да имат някой в живота си, който е достатъчно твърд,
за да се изправи срещу света и да отвърне на удара, когато е необходимо. Някои жени се чувстват по-защитени от якия човек и неговата лекота на агресия. Важно е обаче да се отбележи, че жените търсят в идеалния партньор черти на приятен човек, като честност, надежност и уважение. Жените активно избягват партньори, които са груби, неуважителни или физически агресивни. Така че на съзнателно ниво повечето жени осъзнават, че лошите момчета не са добри в дългосрочен план партньори и това е просто мимолетна страст. Ако открихте стойност в това видео, ще се радвам да се свържем. Последвайте Mental Fit и във Facebook или Instagram. Бъдете здрави и до следващия път!